Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с канала ми Rosson Channel и съм решил да направя една поредица от видеа, в които ще ви покажа как аз изработвам воблерите и съответно дали бихте вие могли да заимствате някаква идея от мене или да ви бъда полезен с информация как да изработите вашия собствен воблер, ръчна изработка. За целта са ни нужни балса, шкурка, няколко вида шкурки. Малко ще ви ги покажа и по-отблизо. Маркер и макетно ножче. Ето и какви воблери ще изработваме днес. Ето 45 мм. Ето няколко. 3 вида. След което ще направя 3 воблера. И естествено трите воблера после ще бъдат на giveaway. Някой ще ги спечели. Така, сега да пристъпим към това какво ни трябва. Именно балса. Аз използвам шаблони за очертаване на воблерите. 40 мм и 35 мм ще бъдат тези, които ще изработим сега. Шкурка, една по-едра, финна и не толкова финна. Също така ще е нужно макетно ножче, но вече в последствие на видеото ще видите какво точно ще ни бъде нужно. Така, как ги изработвам аз? Използвам шаблона, за да чертая на балсата къде точно да направим контур на воблера. Ето така. Ето още един. Така, какво следва сега? Взели сме си вече триончето. Взимаме едно друго парче дърво, което използваме за подложката. Ето го другото парче, което използвам за подложки и започвам да изрязвам заготовките. Тя е достатъчно мека балсата, може да изрязвате и с макетно ножче. На мен лично така ми е по-лесно да го правя. Така, след като съм изрязал грубата заготовка, ето как изглежда, сега ще използвам макетно ножче, за да я дооформя. Сега продължаваме там. Какво правя аз? Използвам едно такова за ногти, което е. Съм сложил шкурка навсякъде. Различна, съответно тази е по-финна. И дооформяме воблера. Така. Сега какво следва? Следва да направим каналче по средата. Така, как правим каналчето? Каналчето може да бъде направено по няколко начина. Сега ще ви покажа моят начин. Това вече го изхвърляме. И така, какво правим? Използваме маркера, за да го поставим долу. И приемете така. Така. След което обръщаме и приемете така. По този начин горе-долу намираме рецентъра на воблера. За да може каналчето да стане в центъра. Ето, хоп. И да кажем маркирали. Отново триончето. И сега ето така съвсем внимателно да разрязваме воблера по средата. При мен следващия етап е слагането на арматурата. Как правя арматурата? Изрязвам едно парче тел. За целта съм ще използвам 0,8 мм неразделно. Така, аз не лесно. Няма да направя също.
вече след като сме сложили арматурата на воблерите, следва да ги напълним. Ето така изглежда напълнен воблер. Пълня с китите за кола. Ето. Не знам дали се вижда особено добре. Ето така изглежда. Така, сега следва ще сложим утежнение на тези двата воблера, ще ги напълним, ще изсъхнат и ще ги шкурим. Няма да ви покажа как се шкурят и трите воблера, затова ще шкурим само този, който вече е сух. Така, става време да напълним, да сложим утежнение на воблерите. Как слагам утежнението аз? Ето ги специалните пластинки, те са направени специално за мене. Всяка една 0,64 грама, всяка една пластинка. Така, как слагам утежнението? Отбелязваме на воблера от двете страни. Ето така. Съответно къде трябва да бъде каналчето. И на този воблер по същия начин. Така, след като сме отбелязали на воблера къде да бъде утежнението сложено, ще използваме дремелче с мека връзка, да го кажем, с която да направим каналчето. Преди ги правих с макетно ножче каналчетата. Ето по този начин ги изрязвах. Ето така. И после ги цепвах по този начин, преди да си купя дремел. Сега използвам дремел за по-лесно. Така. Пускаме дремела. И какво правим? Ето така. Каналчето на воблера вече е готово. Така, след като сме сложили утежненията на воблерите, сложили сме им секундно лепило тук и тук. Сега е време да напълним каналчета. Пълним с ето това кит за автомобили. С шпатулка. Взимаме малко ето тук. Слагаме в твърдителя и сега ще напълним хубаво каналчето на воблерите. Малата ще видя, ако е интересно, ще ви кажа как се прави съдебен воблер, примерно, или по-малък воблер и всичко там. Така, ето как пълня. И много хубаво притискане, да може да влезе абсолютно всяка една фуга. Ето така. Какво правя тук нататък? С макетно ножче почистваме около хълките, колкото мога. Колкото по-почистим, толкова по-хубав. И толкова малко шкура. Така, взимам шкурка. Сега ще ви кажа какъв размер е шкурка. Шкурката е P80. Взимам P80 и скъсам на две. И започвам коремчето. Ето така. И започвам да го изгладя на коремчето. Така. След като корема е изгладен вече, другата част на воблера няма, също на колено.
Преглеждам дали хъпките са направо. Перфектно. Да, хъпките са направо. И сега какво правим? Вземам отново това за ногти. И то се вижда, че е с... Вземам отново това за ногти. И то се вижда, че е с форма, да кажем. Поставям воблерето така и започвам да го оформям от двете страни. По този начин от двете страни воблера е абсолютно еднакъв като форма. Не може да го направим различен или едната страна да е по един начин, другата страна да изглежда по друг начин. Ето. Вижда се, че от двете страни воблера е перфектен. Това е формата на воблера за момента. Сега отново вземаме грубата шкурка и започваме да заглаждаме ръбовете на воблера. Съответно и отново коремчето. Гърбицата на воблера. Главичката, коремчето. Отново трите воблера ще бъдат пуснати в giveaway. В последното видео ще ги тествам в ръката, в реални условия. Ще ви покажа играта на воблерите. Ако сега да оформяме на воблера. Правим го по-тънък, естествено, защото после като нанесем пропионат, естествено се добавя някаква дебелина на воблера. Затова сега го изтъняваме. Ето достатъчно тънък е вече. Ето е заготовката, перфектно готова вече, гладка и готова за пропионат. Ето виждали се дали е перфектна. От двете страни абсолютно еднаква, от към гърбицата абсолютно еднаква, като цяло от всякъде е еднаква. Така. Първият етап от изработката на воблери от Баус се приключи. Трите воблера са готови. Дано се виждат добре. Време е вече да ги топнем в пропионат. Ето го пропионата, съм си го разредил тук в едно бурканче. В следващото видео ще говорим малко повече за пропионата, какво е, откъде може да си го добавите, откъде може да си го закупите, как се разтваря, абсолютно всичко. Ако това видео ви е харесало, било полезно, се абонирайте за канала ми, за да не изтървете остатъка от поредицата видеа, които смятам да направя. И ако имате някакви въпроси, ще бъда с удоволствие, ще се опитам да отговоря на всички. Пишете ги в коментарите, задавайте ги на Facebook страницата ми или в Instagram, където прецените. Това е от мен за момента. Абонирайте се, за да не изтървете следващото видео. Да видите как може да си завършите воблера, да го бойдисате.